Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Самуил Иванов пита дали има шанс да се направи Формула 1 в България, било на писта, като тази в Сливен, която може би чува, че ще се възстанови, има слухове, дали ще бъде в старата конфигурация от 20 век или пък да се направи някакво градско състезание в България, дали нещо подобно е възможно. Честно казано, мисля си, че сме изключително далеч от подобна перспектива и като завършване на пистата в Сливен. Имаше много по-близки до реализиране проекти до неотдавна, когато тъй или иначе подготвеният терен за писта в Сливен, но през 81-2 година говорим, беше използван после от Павел Жеков за училището му за пилоти. Имаше наистина направени съоръжения, които можеха да се ползват. И руснаци се интересуваха от това да направят там трасе, да бъдат провеждани състезания от тяхната Формула 3. Йордан Лечков, докато беше кмет, също си спомням, че доведе някои инвеститори. Но нищо реално не би могло там да се направи за Формула 1, като състезание за писта, окей, за един куп други дейности и също. Но писта от Формула 1 край Сливен в днешния свят е много малко вероятно да бъде реализиран подобен проект. На времето беше много близо до реализация и Формула 1 щеше наистина да отиде там, но просто в една друга епоха, по едно друго време, когато те искаха да влезат в социалистическия лагер зад желязната завеса и проекта, който нашите бяха направили, беше на изключително ниво. Ние сме писали подробно в списанието за него, даже си спомням, че говорихме с един от архитектите, дано още да е жив, не знам, това беше преди 10 години. Човека, който беше ходил в Нюрбургринг, в Германия, в различни други части на света, за да проучват как точно се прави писта. Пистата щеше да стане много по-добра от унгарската, която унгарците направиха 4 години по-късно, но нашата си неразбория направи така, че ние не можахме да завършим тази писта. Тя си остана много-много десетилетия просто в един незавършен вид. А що се отнася до това изобщо да се провежда състезание в Формула 1, нали, примерно по улиците на някои от българските градове, също много невъзможна перспектива, защото първо финансово това не е най-изгодният проект на света. България не е Азербайджан, ние нямаме подобна възможност, чисто финансова, ако ще се да организираме такова състезание, и пък и подобна необходимост да се популяризира страната по подобен начин в света. Макар че влиянието на това, което направиха в Азербайджан върху целия туризъм, върху популярността на държавата има огромна, но ресурсите са коренно различни. Формула 1 отива там, където има наистина много-много пари и много-много интерес, много необходимост от провеждане на подобно нещо. Проектът, който беше в Доброславци, също беше доста нереалистичен, доста, бих казал, дори не съвсем коректно представен под обществото, предвид факта, че за да се беше осъществил изобщо, за да имаше състезание, това значеше огромно усилие от страна на държавата, не от страна на някакви частни инвеститори, каквито се опитваха да изкарат някои от хората, които го правеха, че ще го финансират. Така че това са наистина твърде далеч от реализиране подобни проекти, специално за нашата страна. Все пак света сега е много по-отворен, човек може да отиде където си иска, за да наблюдава Формула 1. Спомнете си какво стана с пистата в Турция. Турция с нейната мощ, икономика и финанси построи една фантастична писта и в крайна сметка само след няколко години не достигна до ново споразумение с Бърни за таксата, която трябва да плаща като организатор на състезанието, защото каквото и да си говорим, единствената надпревара в целия календар, която не плаща една стотинка на ФОМ, на компанията, която държи търговските права, е Гран-при на Монте Карло. Монте Карло е Монте Карло и там пък цялата инфраструктура, изграждането на трасето, организация, охрана, пожарна, всичко се плаща от княжеството, което също е един много сериозен разход всяка една божа година. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.